Здравейте, уважаеми зрители! Включваме се с картина на живо от гимнастическата арена в Баку, за да проследим финалите на отделните уреди при ансамблите. Последен ден от Европейското първенство по художествена гимнастика. За наша радост, българският ансамбъл доби право да участва и в двата финала. Първи по програма е шампионатът с бухалки. Българките имат втора оценка от квалификацията. Само че необходимото уточнение винаги на старта на тези финали, че състезанието на практика започва от нулата. Оценките от квалификациите важат до толкова, че да се класират отборите за финалите. Първите 8 от квалификацията участват в този финал. Първи наблюдаваме ансамблът на Израел, бронзовия медалист в многобоя от петък вечерта. Тези от вас, които са гледали преките предавания на БНТ-2, знаят как българките се разминаха с по-малко от десета от бронзовото отличие, което стана притежание на ансамбъла на Израел. Нашите допуснаха грешка в композицията с ленти и топки. Беларус също допусна много грешки и така Израел се възползва от създалата се ситуация. Бронзово отличие за ансамбъл на Израел. Аз съм Боряна Тончева. Ще коментираме финалите с Русина Танасова. Здравейте и от мен. До момента ансамбълът на Израел изпълнява сравнително без грешка своето съчетание, без груба грешка. До първата такава, малка грешка за 30-ти. Още една грешка, малко по-голяма стойност при изпълнение на една малка колаборация. Беше нелепа грешката, но... Явно психическото натоварване си казва дума, тъй като допуснаха доста нелепи грешки на финала на бухалки. Българките са пети в стартовия ред. Преди тях ще видим Азербайджан след малко. Домакините със сигурност горещо подкрепени от своята публика. Италия, рускините и непосредствено след ансамбъла на Русия ще гледаме българките. Останалите отбори, които намериха място в голямата осмица на бухалки, са Германия, Беларус и Испания. Концентрирано ще наблюдаваме най-добрите изпълнения на отделните уреди, което дава така допълнителна наслада за нас, ценителите на художествената гимнастика. Това наистина е най-доброто, което намери място в финалите, които изиграха без грешки своето квалификационно изпълнение. 8550 трудно, 7833 за изпълнение. И това ще бъде оценката, с която ще сравняваме следващите. 16383. Трибуните в гимнастическата арена, открита едва преди около месец в столицата на Азербайджан, вече се взривиха, за да посрещнат ансамбъла на Азербайджан, който се класира с 6-ти резултат от квалификацията. Съжаление, на моменти е много трудно да се коментира изпълнението на ансамблите, тъй като режисьора дава странно индивидуално всяка една от гимнастичките. Коментирахме това и в петък по време на многобоя.
Лично аз съм много изненадана от това, което ни предлагат телевизията Домакин, азербайджанската телевизия, тъй като на тях им предстои също и други препятствия. Те много често, да, са домакини на големи състезания. Преди 5 години бяха домакин на Еврошампионат, ще бъдат домакин на световно първенство. Би трябвало вече да са натрупали достатъчно опит. Ето, тук имаше няколко разминавания при размените, гонения, при които размяната се зачитано се заказва за изпълнение, стига да не е твърде дълго гоненето. Типично за ансамблите, ето това, например. А, ето една грешка допусна на гимнастичките, с което падне колаборацията. Колаборациите са много основни за ансамблите, основен елемент в композицията. Те са, могат да бъдат с или без риск. Ето това беше така наречената рискова колаборация, която една или няколко гимнастички изхвърлят уредите, изпълняват въртеливи движения и ги лавят. Интересни вече е композицията с бухалки на Азербайджан. Стана дума, че старши треньор от 2008, мисля и 2009, там е Мариана Василева. Имат бронзово отличие на бухалки този сезон на Световната купа в Штутгарт, момичетата от Азербайджан. Имат и титла с ленти и топки в Гран-при на Гран-при Тие, състезание, в което бият рускините. Така че наистина ансамбъла на Азербайджан е един от така големите фаворити за място на подиума. Видяхте при повторението грешката, която допуснаха. Това ще се отрази на оценката за композиция, тъй като бе изпълнена по време на колаборация и по време на серията от танцови стъпки, последваща колаборацията. Тоест, те ще бъдат незачетени от съдиите за трудност. А момичето, което виждате, че прегръща отбора, която участва в другата композиция, е дъщеря на Мариана, Сияна Василева, която от няколко години има азербайджански паспорт и участва в ансамбъла на Азербайджан. Ами повеждат с оценката от 17.066, мисля 8.566. Висока оценка за изпълнение получиха, тъй като грешката не беше малка. Може би да отбележим, че съдии, представящи страните финалисти, нямат право да съдействат по време на финалите, т.е. предполага се, че в финалите имаме изцяло неутрални съдии. Доколко те са неутрални, разбира се, е въпрос, който трудно може да получи своя обективен отговор. Сега италианките от няколко години насам всъщност се извършва двоен контрол на съдийството, особено последните две години. Тоест вече има и референтно жури, освен контролното жури. Всяка бригада има по две съдийки референтно жури, според оценките, чието оценки се оценява след това работата на съдиите, и наказанията са доста сериозни.
тук имаше известно наместване на гимнастички при извършване на размяната. Коментирахме с теб и при многобоя, че тази така доста сериозна драматична музика не отговаря много на това, което изпълняват. Като движение, като хореография, като композиция, доста се разминава. Доста нетипично за италиански отбор. Трудност, изпълнена двоен пирует. Италианките станаха европейски вице-шампионки в петък, непосредствено след рускините. На точка и 8 от рускините, които триумфираха с европейската титла. Така че съвсем в традициите италианките са фактор, що се отнася до разпределение на медалите на големи форуми гимнастически, но наистина можем да кажем, че може би не са това, което сме свикнали да наблюдаваме, когато печелиха световните титли, например. Не, те продължават да имат трудни технически съчетания с много сложни динамични размени, колаборации, няколко пъти, така ми прави впечатление, улавения, изхвърления под краката, извънзрителното поле, доста сложни неща, както виждате и на забавен кадър. Просто самата хореография е така доста немузикална, това е моето лично мнение. И считам, че не отговаря на характера на музиката и на нейния драматизъм. С четвърти резултат попаднаха в този финал италианките. Най-висока беше оценката на рускините, непосредствено след тях българките. След това Беларус, които за разлика от представянето си с ленти и топки, където сътвориха истинска катастрофа, тук си осигуриха участие в шампионата на бухалки с трети резултат. Няма обаче да видим силния отбор на Беларус в следващия финал в топки и ленти. Това рядко се случва на толкова силен отбор, но за съжаление не ги подмина. Настана невероятна паника в изпълнението ми. Иначе италианките останаха втори на световното първенство миналата година. Спечелиха световната купа в Песаро и многобои и финалите очаквано дома. Не участваха в Минск, това беше последната купа преди началото на европейското първенство, където пък спечелиха българките и многобоя и отделните уреди. Втори са италианките на купата в Штутгарт, непосредствено след рускините, където са втори с бухалки и втори на ленти и топки заедно с отбора на Израел. Още така един акцент върху така амбициите на Израел да намери място на подиума. Има някакъв проблем, много се забавиха оценките на Италия. Явно има нещо дискусионно. Не е нормално. Ще се оттеглят и без оценката, като трябва да се подготвят за следващия финал. И може би е някакъв технически срив в таблата, но... Италианките са първи в следващия, с първи стартов номер на топки и ленти, така че би трябвало да...
да имат възможност да си вземат поне уредите. Да, разбира се, да сменят своите трика и да се подготвят за следващия финал. Така че забавянето на оценката е странно. Да. Ето каква е причината. Подадена е контестация за оценката за трудност на Азербайджан. Станахме свидетели неколкократно вече, специално в индивидуалното състезание вчера. И между другото, в единия случай на Марина Дорунда преразгледаха оценката, промениха я съдиите. Това е единствения момент, в който те могат, един отбор може да протестира за оценка по отношение на оценката за трудност и то на собствения състезател, като контестацията трябва да се отправи устно първо, веднага след като излезе оценката на състезателя до края на следващото изпълнение, след това вече се оформя и в писмен вид. Тя се заплаща, но има федерации, които могат да си го позволят без особен проблем. Освен това, заплащането ескалира, т.е. при всяка втора и трета контестация става все по-скъпо. Така. А вчера на края на прякото предаване от многобоя, индивидуалния многобой, завършихме с не съвсем изяснена финална оценка, финално решение на журито по отношение оценката на Нета Ривкин от Израел, която заемаше четвърто място в крайното класиране и при една променена, повишена оценка за трудност би могла да измести от третата позиция Ана Ризатинова от Украина. В крайна сметка контестацията на Израел беше отхвърлена и така класирането в многобоя, индивидуалното се запази така както беше. Яна Кудрявцева за Русия спечели шампионската титла. Мелитина Станюта от Беларус, сребърно отличие, бронзът за Украина и Ана Ризатинова, въпреки че наистина много, много близки бяха като оценки, като специфика и качество на трудността на съчетанията, гимнастичката на Израел и украинската гимнастичка. Общо взето нюансите вече можем да отнесем към персоналните усещания на всеки един от зрителите, на съдиите и на специалистите. Но така или иначе запази се това класиране. Да ви кажа, че Мария Матева завърши 11-та. За съжаление нямаме гимнастичка в топ 10. 13-та завърши Невяна Владинова. Но трябва да отбележим, че и двете ни момичета играха много, много добре, много стабилно. Изиграха си съчетанията. Така коментарите са, че са получили ниски оценки за трудност, особено Мария Матева. Да, мисля, че малко бяха подценени по отношение на трудността, тъй като не считам, че имаше сериозни пропуски в изпълнението на отделните трудности и компоненти за композиция. Напротив, даже доста стабилно изиграха и двете своите композиции. Да, сега се преразглежда оценката на Азербайджан. За съжаление, не е особено от полза на зрителския интерес към художествената гимнастика такъв сценарий на преразглеждане, защото забавя много състезанието. Но пък от друга страна, справедливостта изисква да има някаква възможност по отношение на оценка, която е достатъчно математизирана, за да може да бъде обективна, да имат възможност отборите и треньорите да търсят справедливост. Не знам доколко е основателно. Случая за Азербайджан ли имаш предвид? Ами да, защото все пак те допуснаха грешка и то точно в компоненти за трудност допуснаха грешка. И в колаборация и след това веднага в танцови стъпки. Тоест една не успя да ги изпълни в нейната цялост и би трябвало и двата компонента да бъдат отпаднат за трудност. Тъй като нямаме фишове пред нас, не можем много добре да преценим точно какво си изпълнили и какво не е.
Но грешката беше свързана с два елемента от трудност. Още една новина, свързана с българския отбор от тази сутрин. Бронзов медал на Боряна Калейн в финала на топка при девойките. Всъщност състезанието, неделното състезание в гимнастическата арена в Баку започна с шампионат на уредите при девойките. Имахме представители и в четирите финала. Боряна Калейн участва само на топка и спечели бронзов медал. Катя Томаринова, за съжаление, има 2/4 места в финалите на обръч и на бухалки. За лентата остана, мисля, че на 5-то или на 6-то, на 6-то място. Така че не успя да вземе отличие Катерина Маринова. Да, 6-та на лента. Сериозно е питката за медали. Опитват се азербайджанския ансамбъл. Ще се борят за медал. Ето промяна. Променена е бе оценката. Сега, ако и ни я изпишат, да, 8,6, 8,566 и 17,166. Само с една десета. Една. Да, може да се окаже решаваща, както видяхме. Да, точно така. Но понякога една десета може да те раздели от медала, така че имаше някакво основание за това. За наше съжаление забавиха изключително много състезанието. Това би могло да наруши програмите на телевизиите, които излъчват Еврошампионата, защото ефирното време е ценно. Ето я и оценката на италианките. 8,8, трудност 8,633 с 17,433 оглавяват класирането на 30-ти пред тима на Азербайджан. Рускините очакват вече да излязат на терена. Трябва да се поуспокои публиката в гимнастическата арена. Така както гледам, една част само от това съоръжение е отделена за състезателна, за самото състезание, съдейки по малкото редове трибуни, които са обособени. Това е италианската агитка. Шумна е залата. И сега съчетанието на рускините, с което те печелиха квалификацията, с две доста добре изиграни съчетания, спечелиха и европейската титла. Мисля, че резултат, който не буди никакви спорове никого, никакви съмнения, защото момичетата наистина си заслужиха шампионската титла. Много, много силни композиции, сложни композиции. И но сами ще можете да наблюдавате едни много динамични, много виртуозни бухалки. Пирата.
видяхте една от гимнастичките се подпря, за съжаление, при изпълнение на една от трудностите с тяло, което означава, че трудността няма да бъде зачетена за целия ансамбъл, тъй като задължително условие да се изпълни коректно петте състезателки. Ето това са много типични за този уред движения. Малки и сетни подхвърления, много кръгчета, много динамика в уреда. Това е което те боравят чудесно. Браво, много, с много изпълнено, с много лекота, с много динамика, много и мотива тази композиция, много музикално съчетание. За съжаление, допуснаха една грешка от 5-10, подпирането на състезателката и тази трудност ще отпадне и от оценката им за трудност. Оригинално начало в съвсем фолклорен стил. Много компактна композиция, всичко имаше в нея и всичко издържано в духа на музиката. Да, ето именно за това говорихме, когато коментирахме хореографията на Италия. Когато музиката отговаря на характера на движенията, на... И на... по-скоро обратното, характера на движенията. На ритъма, на динамиката, да, и въобще изразява точно това, което изразява и музиката, докато в тяхната композиция липсваше именно това. Въпросът сега е дали тези грешки, които Русина отбеляза, ще се отразят на оценката им. О, да, да. Те са няма как доста сериозна да грешка. Видима е грешката, така че няма как да бъде подминати. И доколко ще им нарушат амбициите, защото 8,9 трудности и 8,733 изпълнения е достатъчно, за да поведат в момента с... Защото 8,9 трудности и 8,733 изпълнения е достатъчно, за да поведат в момента с не с разликата, която сме свикнали да виждаме, но достатъчно. Но достатъчно 17633. Това е възможност за българките. Видяхте и на Ананиева, изпраща нашите момичета. Таня Янчева, нашия психолог, е до нея, пътува Таня Янчева с тях и те казват, че имат така нужда и оказва им необходимата помощ. Ренета Камберова, Цветелина Найденова, Християна Тодорова, Михаила Маевска, Цветелина Стоянова. Основният състав на българския национален отбор. Треньори Ина Ананиева и помощник треньор Даниела Велчева. Музика, съчетанието по музика на Георги Андреев.
Блестящо. Браво. Музика и композиция, които вълнуват, категорично мога да го кажа. Ангажираща музика, която има толкова много акценти в себе си. И момичетата толкова хубаво изиграха, че наистина... Перфектно, е браво. И недоволна. И недоволна, да. Перфектно изпълнение, с изключително точно прецизно изпълнение на трудностите. Много танцови, характерни стъпки за българския фолклор, с много настроение, динамика. Ето това е много красиво, интересно решение на изпълнение на една трудност. Да, категорично това е една от най-танцовите композиции изобщо, които да, виждаме. Да, много музикално поставена, с много рискови улавения, просто изключително доброто изпълнение понякога не ни дава възможност да видим даже колко сложни неща изпълняват. Ами не знам, аз мисля, че точно доброто изпълнение се вижда всъщност всичко. Вижда се, да, но лекотата така малко неглижира трудности. Браво, момичета. Браво, страхотни, страхотни. Много любов и от тях към България, и мисля, от българските че... зрители към тях. Това беше най... Ето, невероятно. Браво, супер, браво, супер, браво. Това наистина беше работа. най-доброто изпълнение. Момичета, момичета победиха рускините. Това е... Вау! Това си е паметен момент. Ами така трябва. Така трябва да бъде, когато някой изиграе изключително чисто и прецизно. Защото всичките 8 отбора са много класни, на много високо ниво. И това е начинът да ги различим, когато единия изпълни просто по-добре своята композиция. Класиране, което си струва да повторяме многократно. Първо място България, 17-766, 8-9 трудност, 8-866 изпълнение. Второ място Русия, с 17-633, бихме рускините с 10-та и малко. И не само това, просто нашите момичета показаха най-висока класа с съчетанието, което демонстрираха и с изпълнението на тази композиция. Какво можем да очакваме от тук? Германия, Беларус, Испания. Разбира се, Беларус е сериозна конкуренция. Сериозния претендент за отличията. Аз смея да кажа, че българките се осигуриха отличия с това изпълнение. При всички случаи заслужават такова. Въпросът е дали ще запазят първото място с тази безгрешна игра, която направиха. Това, което зависеше от тях, направиха го. Сега остава да видим конкуренцията и съдийките как се справят. Великолепно изпълнение. Браво на момичетата. Отборът на Германия, който направи доста грешки на ленти и на топки и не влиза на финал. Те са последния отбор, да, който намери място в финала на бухалки. Много, много млад отбор, който се подготви отскоро заедно, тъй като миналата година те имаха изключителни проблеми. Мисля, че две или три от основният им състав гимнастички се контузиха почти едновременно. И доколкото знам, съвсем нов състав тази година. А за тях е много важно да подготвят добре своя отбор, тъй като напомням, че до година квалификацията за Олимпийските игри ще бъде именно в Штутгарт. Добре, чисто изпълниха своята композиция, не е така сложна технически, както тези, които наблюдавахме до момента, но поне без груба грешка.
Факт е, че мястото им в финала си е голям успех за германците. Да, абсолютно, абсолютно. Това, че са сред 8-те най-добри в Европа, със сигурност е било достатъчно, за да ги зарадва. Ами да, те полагат много усилия. Там от години работят руски и белоруски специалисти. Ти знаеш, че отскоро техен основен спонсор е Газпром. Което не е без значение. Да, информацията, която аз имам, тя не е естествено представително някакво социологическо проучване, но знам, че клубовете, които развиват художествена гимнастика, местата, в които се развива художествена гимнастика, общо заето задължително има специалисти от Източна Европа, рускини и треньорки от Беларус. Много рядко може да се види просто германка да развива художествена гимнастика. Да, две българки също така работят като клубни треньори. Лили Филипова е едната, която мисля, че в Падебон работи. Шеста оценка за германките, 15 и 100, 8 за трудности, 7 и 7 за изпълнение. Сега е изпълнението, композицията, която ни интересува много предвид развитието на битката за медалите. Тимът на Беларус, който се класира с трети резултат непосредствено след българките. 20 деляха нашите от Беларус в квалификациите. Казвам го единствено като някакъв ориентир. Много, също много сложна, интересна композиция имат Беларус, която изиграха много добре на многобоя. Да видим сега какво ще направят. Интересна колаборация, оригинална. По принцип също изключително чисто работи като изпълнение отборът на Беларус. Гонения при тези колаборации, малки премествания. Това не може да не се отрази в оценката си изпълнение. Още една интересна колаборация, оригинална. И те се борят за медал. С малки неточности, но много, много добре изиграха своето съчетание. Все пак те са доста класен отбор. Да не забравяме. Да, като знаем как завършиха онзи ден на многобоя с голямото разочарование от представянето им ленти и топки. Те играха така ли, че бухалките много добре в петък. Но естествено ние като българки ще си отдадем предимство на български ансамбъл.
просто нашата композиция си беше истинско бижу. Да, абсолютно. Имаше доста оригинални моменти в тази композиция, но чисто хореографски категорично давам предимство на нашето съчетание. Точно така, оригинални елементи. Имаше, разбира се, някакъв танц, няма как да мине без него предвид. Да, те са задължителни. Да. Но в цялостното... Цялостно композиционно виждане, да, определено. С всичките акценти и танцови моменти, които имаше българския ансамбъл, да, трето място за Беларус. България, Русия, Беларус, така изглежда класирането. До края трябва само да видим испанките, преди да обявим българките за шампионки. Със сигурност, обаче, медала ни е в кърпа вързан, както се казва. Ами, чудо трябва и това, да стане. Да, това би било абсолютно закономерно. Испания да се бори за златните медали. Не са това, което очакваме да видим. Също един много силен, добре подготвен отбор, но далеч от най-добрите им моменти и времена. Така е. Едно, не знам доколко оправдано дълго подреждане на бухалки, да, в началото. И онзи ден ми направи впечатление, че загубят много време в момента, в който ги викат. Да. Много красива, типично испанска музика, фламенко. Много артистични, както винаги, испанските гимнастички. Но това е в тяхната кръв. Усета за музика, за танцовалност. Музикално, много музикално съчетание. Има абсолютно всичко необходимо, композицията, която се изисква. Не знам, на мен лично така малко ми липсва елемента уау. Това нещо оригинално, малко, да. Както видяхме в беларуската композиция, имаше такива интересни, оригинални решения. Нашата композиция, доста интересни моменти. Ритъм, динамика в руската също. При тях като че ли малко ми липсваше това. Но много малко грешки като цяло можем да наблюдаваме в този финал.
което говори за наистина много голяма класа и подготвеност на отборите на да, тази много изпълниха много добре своето съчетание. Даже мисля, че по-добре играх, отколкото в многобоя, в квалификациите. Да. Ами това са световните шампионки на бухалки, все пак. Отбелязваме го. Трето място изместиха отбора Беларус. На Беларус от позицията за бронзов медал. За нас по-важното обаче е, че имаме европейска титла. Българският ансамбъл е европейски шампион в финала с бухалки. Огромна радост ни донесоха нашите момичета. Сигурна бях, че ще вземат реванш, ще бъдат в състояние да преодолеят това, което се случи в петък. Защото те са изключително опитен отбор. Вече натрупаха много опит, много ситуации са превъзмогнали. И ето, че ни...